В това видео ще видите как да купите заявка от клиент и как да си проследите кредитният баланс. От бутонът Вход пишете вашият имейл и парола, влизате. Горе на камбанката може да видите всички известия за нови заявки и получени отзиви от клиенти. Когато видите дадена заявка, може да видите колко кредита струва, натискате бутонът Свържи се и вашата закупена заявка отива в меню Моите отговори. В Моите отговори вие може да видите телефонният номер и имейлът на клиента. Също така може да си оставите бележки и да видите всички детайли, които клиентът е описал. От меню Настройки, Моите кредити, може да видите абонаментния план, на който сте в момента, вашият кредитен баланс, може да закупите кредити и най-долу имате кредитна история, където следите на коя дата колко кредита сте изразходвали или съответно сте закупили. Конекто. Силата да избираш е в твои ръце. Конекто.bg